Значи има една сентенция, че иновацията не е всичко, но всичко без иновацията е нищо. Тоест няма прогрес без иновация. Това е един закон, който винаги ще го има. И вие знаете, че развитието на научно-технически, на обществено-икономическото развитие без научно-технически прогрес е немислимо. Лошото е, че в момента, последните години, се получава един парадокс, че това, което беше България преди преустройство или преди в това време, както се казва, прехода, ние имахме много по-добри позиции на международния пазар, отколкото сега, когато ние предлагахме наши научни постижения. Приходи тогава в държавата бяха около 100 милиона долара годишно от лицензионни такси. Малко хора знаят дори, че японците полират своите часовници с наша технология. И това им продавахме на японците. Даже имахме съвместно предприятие. Делът на високотехнологични продукти в износа на България вече спада в последните години и миналата година се отчита някъде около 3%. Което е много неприятно. И това, когато се регистрира от международните партньори, се вижда, че в България почти няма научна мисъл и ние, и че държавата не се грижи за тази научна мисъл. Това противоречи на Лисабонската стратегия, която именно разчита на иновациите, на научния просперитет за една устойчива икономика, не само на България, но и на цяла Европа. Къде са причините? Национален иновационен фонд, който беше замислен много правилно, и той финансираше процеса от идеята до регистрацията на някаква иновация. Тоест, дали това ще бъде полезен модел, дали ще бъде изобретение, което ще бъде регистрирано като вече по-висока степен, така се каже, на защита. Този фонд не работи. А в оперативна програма конкурентоспособност иска вече ти да имаш вече някаква база, т.е. да имаш една заявка в компетентното ведомство, т.е. или вече да имаш издаден патент, който вече да върви към реализация. Т.е. ние прекъснахме зародиш, т.е. там, където би трябвало да се подпомагат именно местните фирми, които да могат да прескочат бариерата и да кандидатстват по програма конкурентоспособност. И не случайно в момента се очертава, че само 662 фирми, общо взето, се читат за високотехнологични България от 300 и няколко хиляди, т.е. пресвети колко процента са. Ето защо ние падаме в този индекс по конкурентоспособност, международен индекс по конкурентоспособност, вече на 110-то място от 140 държави. Още един друг факт, който е интересен, че повечето изопатенти, които се регистрират в България, независимо че техния брой спада от 1400 спада на 900, в момента последните години са около 60-70 на година, а европейски патенти са само 3-4. Тоест това показва, а от друга страна, защо е така? Защото 68-80% от нашите изобретатели са частни физически лица. Тоест, те нямат ресурса да правят тази защита, тъй като един европейски патент е около 3000 евро годишната защита, той трябва да се подновява от тези средства. Един частник, едно физическо лице, трябва да е доста упорито, за да поддържа този патент в името това, че някоя година ще го реализира. Ето защо тук държавата би трябвало да се намеси по-усилено в този процес и да го стимулира, ако иска наистина тя да прави технологични пробиви. Какви са вариантите? Всичко това го има заложено в нашето законодателство. Въпросът е, че правителствата, политическите партии и парламента не го спазват. В патентния закон, член 80, гласи, че към патентно ведомство трябва да има един фонд, да създаде фонд, който да стимулира реализацията на наши научни достижения. И той се формира от приходите на патентното ведомство, от субсидии и така нататък. И от собствени приходи, които той ще има след реализацията на тези изобретения. Това е горе-долу практиката и в другите страни, като там вместо патентното ведомство участват такива големи фирми, адвокатски кантори, които именно поема защитата на
на частните изобретатели и те търсят не само тяхната реализация на международния пазар, но също така те защитават частника, ако се опитат партньорите на частника да го изиграят. И в момента това е процедура, която върви. Кражбата на идеи не е нова. Виждате, че непрекъснато има международни процеси. Вече България не участва в тези процеси, но в света този процес е на лице. Вторият момент, който е, че в Закона за насърчаване на научните изследвания по същия начин се задължава държавата да отделя, да стимулира научните изследвания, да подпомага в тяхната реализация и тяхното създаване и така нататък. И тук е ролята на Фонда за научни изследвания, който в момента работи като една банка, която финансира научни изследвания, верно на договорна база. Държавата не се интересува от работата на нашите учени не само в България, но и по международни проекти. Значи държавата се отказала и ние нямаме такива договори за научно-техническо сътрудничество между държавите, както имаше преди прехода. Добре, нищо лошо в това, но сега в момента наистина има доста наши учени, които са добре приети в международни колективи и те създават патенти, в които български учен получава своя дял. Но държавата не се възползва именно от това научно постижение или от този дял, който притежава нашия учен или учен-изследовател и след това да го предложи или частично в България, или да намери партньори за реализацията на тази идея заедно с другите му маши партньори. Защо? Значи това ми е трудно да отговоря защо държавата не уважава български учени. Вие знаете още с Симеон Дянков, каза тези учени старчета и така нататък, което не е вярно. Синодални старци, казва. Да, но това не е вярно, тъй като в момента се направиха миналата година така наречени бизнес плани по 11 области в нашата наука. И наистина в доста от тях се оказа, че ние имаме невероятни постижения, които бихме могли да реализираме, ако бъде добавено като научно оборудване за тяхната реализация. Има интереси от Франция и то за милиони долари към наши разработки, т.е. резултати, които имаме. И се обеща, че ще имат такова подпомагане от страна държавата. След това се оказа, че пари няма и ние ще ги вземем от фонд Наука за интелигентен растеж, т.е. чрез тези центрове за компетентност и за върхови постижения. Как да накараме държавата, политиците, явно те не разбират от това как да се продават научни постижения. Пак стигаме до квалификацията на тези депутати, които влизат в парламента и след това пък стават някои от тях или отделно бъдат избирани като министри. Не мога да си обясна. Може би са слаба компетентност. Ами именно, да. Тоест, те нямат понятие от бизнеса с научни резултати, който си специфичен бизнес, естествено. И то си иска база, то не може от днес утре да продадеш нещо, трябва да доскажеш и още повече, че ако държавата не застане зад едно българско изобретение, независимо дали ще бъде на бан, на фирма или на частно лице, никой няма да повярва, не иска да работи, тъй като с тази фирма и с това частно лице всичко може да се случи и утре тази фирма, която ще заложи на това изобретение, тя изведнъж изгуби своя партньор. Реализация на ново постижение е 1:100. Т.е. един вложен долар може да се върне 100. Това е и тук е въпроса, не искаме ли да бъдем богата държава или да просто да кретаме общо взето, да съществуваме, нали, едно мизерно съществуване. Държавата трябва да стане предприемач, не инвеститор, не да се възстанови държавната промишленост, а да бъде предприемач. Т.е. наистина държавата отговаря на пазарната демокрация, както е така прието да се каже. Какво става при тази статистика? Нищо, ние ще кретаме, т.е. ще бъдем, докато можем общо взето, нашите учени и научния потенциал общо взето застарява, младите учени общо взето бягат, тъй като те са добре приети на Запад и общо взето след време, както вече има доста лаборатории в БАН се закриват, дори институтите, нали, така кретат. И това е бъдещето, т.е. ние да станеме, което не е хубаво да го казвам, но трябва да гледаме и голямата опасност в очите, защото има на Гьоте един казал, който знае истината и си мълчи е враг. И аз не искам да бъда враг към българския народ,
ние да станем само една територия, България да остане само една територия за, за чужди апетити във всяка една област, като природни богатства, като природа, като климат и така нататък.